Едно фотографско събитие, което организирахме в края на месец март в района на град Смолян. Времето беше много динамично, с предпоставки за интересна светлина и ефекти от влагата. Организатор на фотографската група беше нашия приятел, фотографът Йонко Русев, а ние, Михаела Йорданова и Гриша Григоров, бяхме домакини, лектори и водачи на фотографското събитие в Западни Родопи. Групата ентусиасти от Стара Загора и Казанлък пристигна още по обяд на 28 март, жадна за нови знания и снимки. След бърза почивка и вкусен обяд се отправихме към първата фотографска точка, за която стативите бяха и задължително условие. За завършек на деня се качихме на високи родопски ливади, а слънчевите лъчи бяха за кратко, но ефирни и изпълващи с живот. Преди вечеря представихме и първата лекция, свързана с периодната фотография, с фотоапарат в света на животните, с лектор Гриша Григоров. Сутринта на 29-ти станахме по-тъмно и се отправихме към предварително избрана висока гледна точка за предстоящия изгрев. След проливния дъжд планината ни посрещна с прохлада и прекрасни мъгли. Оставаше само да разпънем стативите, да извадим фотоапаратите и да творим на воля. След закуска продължихме към ливадите на околните смолянски села, богати на растения, дори и рано на пролет. Това е настрой за предстоящата втора лекция, посветена на дивите цветя като фотографски обект.
Гръмотевичната прогноза беше на път да ни откаже от предварителната програма за завършек на деня, но най-смелите с чадъри в ръка ни последваха. Очертаваше се прозорец от 1 час без гръмотевици и ние го използвахме. При силно променливо време винаги следим метеорадара за конкретното място, който ни дава доста актуална картина на движението на дъжда и гръмотевиците. Програмата е доста динамична и неусетно дойде време за втората лекция, преди заслужената вечеря. Лектор беше Михаела Йорданова, ботаник и фотограф, а темата – фотография на растения. На 30-ти ден последен от нашето фотографско приключение, отново посрещнахме изгрева на Трудовското море. Прогнозата отново беше предизвикателна, но както се казва, няма нищо по-хубаво от лошото време. Голям чукар. Голям чукар. След закуска посетихме любимо за нас място по река Арда, с малък, но живописен каньон, фотогеничен във всеки сезон от годината. Тук се позабавихме, тъй като мястото е щедро и предлага за всеки го по нещо. Докато едни снимаха реката с каньона, други отделиха подобаващо време на макрофотографията. Продължихме по протежението на реката, а архитектурата на селата, разположени по поречието, добави още един фотографски жанр към нашето пътуване. В ранния следобед, преди да изпратим нашите гости, завършихме с най-пъстрата част – фотография на диви цветя. Ние с Михаела ви благодарим за прекрасните моменти и се надяваме да се видим отново, вдъхновени от всичко, което природата ни предлага. След края на този фотографски уикенд решихме, че за да бъде обучението пълно, е добре да се види нашата фотографска гледна точка, чрез заснетото попътно. Всъщност, основно моята, тъй като Михаела беше заета да помага, разкривайки макросвета на терен и в разкази, и почти не извади фотоапарат. Показвам част от кадрите, които заснех по време на тази програма, с информация за използването обективи и настройките на фотоапарата. Така, в едни и същи условия, фотографите, които бяха с нас, могат реално да преценят къде са се справили по-добре, но и как могат да подобрят нещо. За обработка съм използвал програмите Photoshop и Capture NX2. Приятно гледане!